детската ми вилица. Ей, тати, хванах един много тромен паяк. Здравейте, твичери! Здравейте, твичери! По случай 50 000 абоната ще разкажа моят живот, или по-точно моята рибарска история. Роден съм 1984 година на 6 юли в един от най-красивите градове в град. В един от най-красивите градове с най-много комари, именно град Видин. Първия спомен от съзнателния ми живот беше, когато баща ми беше хванал някакъв сом, около 10-15 кг, стоеше във ваната, заемаше почти цялата вана, може и по-малко да е бил, на мен ми се струваше някакво чудовище, 20-30 кг тогава, аз съм бил на 3-4 години. Както го сложи във ваната, по цял ден седях аз и си играех с него, те бръкнах му в устата и сома се раздивя и ме охапа. Това ми оставам спомен, защото болеше, ако не сте виждали зъбите на сома, те са като четки, не могат да ви разпорят както на щуката, но могат да ви надрат. Раскът и боли и причинява тотал щета. Това ми беше първия спомен като дете. Може би от тогава дойде страстта ми към риболова. Нещо подобно като на Спайдърмен, когато го охапва паяк, само че мен ме охапва сом. Откъде идва страстта към риболова? По риболова ме запали моя баща. Водеше ме на ферибота, докато бях малък. Той докато работеше, аз хващах попчета и имам ярък спомен, че бях хванал някакво попче албинос. Той ми даде искрата и ме запали по риболова. За съжаление, той почина при инцидент 1993 година. Беше капитан на ферибота, почина на работното си място при инцидент. Не знам колко е бил инцидент, какъв заспал немец го е премазал с тира и е бутнал ръчната уж докато спи. За мен тази история не е правдоподобна и до днес. Бил съм малък, тогава съм бил на 9 години, но съм сигурен, че може би е имало нещо друго, а не е просто нещастен случай. След това сложиха вече повдигачи, така че тировете да не могат да минават назад, но за мен до ден днешен има нещо гнило в тази история и аз всячески се опитвам да разбера. Ако знае някой колега или някой негов приятел нещо повече по въпроса, нека се свържи с мен. Почина на 33 години, за тогава беше изградил фирма за тирове, които внасяха неща от Германия, имаше магазин на центъра, имаше будка, общо взето беше направил огромен бизнес. 33 години, аз на 33 години взимах 750 лева заплата като дизайнер и едва си плащах найема. Баща ми за 33 години имаше две деца и няколко различни бизнеса. Но силно впечатление ми направи веднъж, когато просто се разхождах по центъра, бях на къща, това се случи преди около 10-ти години и до некролога му стоеше някакъв мъж. Приближих се, попитах познава ли го. Той вика, баща ти беше голям човек. Човек, аз съм работил за него. Доста хубави неща каза човека за него и то ме запали по риболова и малкото спомени, които имам за него, са именно свързани с риболов или някъде навън, как ловим някакви животни. Общо взето това правя и с сина ми в момента. Това, което е направил, той ни хранеше и през студентските години. Толкова много беше постигнал за 33 годишна възраст. Тук е момента да благодаря и на майка ми, че успя да ни отгледа и да ни образова. Отиваме да ви разкажа какъв ученик съм бил. Това зад мен е детската градина, в която съм бил. Имал съм страхотни спомени с страхотни хора. Тук най-яркият, от които е с моят приятел Влади. Избягахме от детска градина. Не знам коя група бяхме, трета или четвърта. Беше голяма разправия, след като избягахме от детската градина. Прескочихме оградата и право вкъщи. Деца, ако гледате, никога не правете това. Другото, което имам като спомен от тази детска градина, е едно жестоко земетресение. Хайде, продължаваме сега към училището. Ученик в 3-4 клас с моите приятели Злати и Стефан ходехме на Варовия възел, ходехме нон-стоп за риби. Дори и с моя съученик Йосиф бягахме от час и ходехме на Дунава за попчета хора. На 10 години си хванахме първата щука на силикон, това е било преди 27 години. А с Стефан имаме друга интересна история, мятахме на дъно с 60 грама дунавско лово, Стефан заметна. Куката му се забива в задните части, след което гасна колелото и към болницата. Наистина незабравима история. Поне за него със сигурност и аз се запомних, защото... Всъщност не беше смешно. Сега е смешно, но тогава не беше смешно. Тогава времената бяха различни. В 4-5 клас ходахме на зелени училища. Аз и още 3-4 изявени момчета от другите класове и правихме организация ВИС-2. По това време това беше модерно, това гледаха децата и това правяха и затова си мечтаяха да бъдат генгстери мутри. Нещо като Стоян Колев, само че е рил мутри.
схемата беше така. Събирахме от децата по 2 лева, който иска се застрахова. Ако някой скача да бие човек, който ни е платил 2 лева, ние отиваме и се разправяме с него. Представете си какви години са били и какво е било тогава в ума на децата. Това е 4, 5, 6 клас. След това 6, 7 клас ме удари пубертета. Честно да кажа, не бях от най-добрите ученици, не бях и от най-лошите. Средно, тройки, четворки, петици, нещо такова, около много добър 4 се въртях. 7 клас щяха да ме изключат за отсъствие. Побойщите въобще много големи проблеми си имаше майка ми с мене, за което сега се извинявам. Деца, не правете така. Тук е момента да благодаря на всички учители от това училище, наистина големи професионалисти. Много съм научил от тях, много са ми помогнали с някой от тях и до ден днешен поддържам контакти. Стефан, здравей, учител по български. В 7 клас някъде поприключих с риболова. Това беше най-голямата ми грешка. Два пъти съм прекъсвал риболов в живота си от дете, от моя съзнателен живот. От детата бъти е било грешка и ме е довело до лоши неща. Съответно, когато почнаха мутренските години, след това влязаха наркотиците. Като влезнаха наркотиците в България, дойдоха и тук в град Видин. Съответно, това стана някакъв вид мода. Както знаете, малките деца поддържават на големите батковци. Първо, нали, почнахме да пушим цигари, след това почнахме да пушим марихуана и така едното след другото не доведоха до добри неща. Тогава примерите бяха тези: мутри, побойща и наркотици. Това завладя и този град, както и цяла България. Общо взето децата, които са на 11, 12, 13 години, подражават. А примерите за подражание, като влезете в YouTube, виждате какви са. Това, което се опитвам да направя аз от известно време, е да направя риболова модерен, така както рапа е модерен, така както скейтърството е модерно. Затова го правя по един различен начин, достъпен до деца. Все повече деца се зарибяват по риболова, което е наистина уникално, хора. И с това се опитвам да дам един различен пример, една различна перспектива, защото ползвайте блесници, а не наркотици. Както бях написал един текст на Гоша от Почивка. Деца, зарежете всички наркотици. А вместо това мятайте воблери, силикони и блесници. Това е много важно, защото ако наистина имате хоби, спортувате, имате различен поглед на нещата, занимават се, интересуват ви други неща, докато ако се оставите по течение, не ви очаква нищо хубаво. От 7 до 12 клас бях тръгнал по този път, наложи се да се преместим в Козлодуй заради това нещо. Се гордея от него, но не се и срамувам, защото сам мога да кажа на вас, голяма аудитория, да, минал съм през всичките тези неща, отървал съм се от тях, доста от моите приятели не успяха мир на пръхта им, така че специално за подрастващите внимайте какво правите, а и не само за подрастващите и за възрастните, и връщане назад почти няма. И затова е много важно да дадем пример. Именно риболова е едно такова хоби, което въобще откъсва от тези среди. Имаш съвсем други интереси. Фикс идеята ти е да хванеш големи риби, да посетиш различни места, да навъртиш максимално много километри. Това е един спорт, който изисква много движение, много въртене, заети са ти ръцете. Прио не можеш да седиш и да пушиш. Това беше първия период, като не се занимавах с риболов. След това отидох в Козлодуй, запознах се с Миро, който сега ми е кум. Неговия баща се оказа рибар. Миро не е рибар, но неговия баща се оказа рибар. 5 години пауза той им подари първия телескоп, макара, едно силиконче. Отидохме и разбихме малките щуклета на Дунава на пристанището на лимана, след което в мен се запали искрата отново и се върнах. I'm back. Изоставих абсолютно всички токсични неща за мен, хора, приятели, наркотици и се върнах отново към риболова, след което отидох в студентски град. Хайде, продължавам! Бяха едни луди години, в които си изкарах много добре в този блок зад мен, 51-и блок. Въпреки купоните и другите неща, намирах време да ходя за риба, ходех на Панчарево. Хората отиват на партите, дискотеки и на токали. Се представете си, мене, аз смазан, цял ден ме е пекло слънцето на Панчарево и се прибирам с 102 или с 94. 11:30, защото съм стоял лятото до 10 и нещо на панчака. Въпреки това, успях да си хвана приятелка и в градския транспорт, след като се връщах от риболов и бях смазан целият, миришеш на каракуди. Мога да ви разкажа доста случки. Най-фрапантната случка, която се е случвала тук относно с риболова в студентски град. Бях прибрал една каракуда около килограм. Какво да ви кажа? Гладни години. Едни момичета ги пържиха на терасата в съседния блок и хапвахме. Пуснах всички други малки каракуди. Тази я хванах в последния момент, след което съм я забрал в раницата. Отишъл съм си на Видин късно. Връщам се малко по-късно тук. Засичаме се с съквартиранта. Съквартиранта си води някаква супер яка мацка. Отваряме вратата и направо ни текат сълзи и удар. Все едно някой те блъска в гърдите. 40 градуса жега, килограм каракуда, затворена в шкафа в коридора. Съответно обвинихме другия съквартирант, че си е забравил някакви картофи. И малко по-късно се сещам: брат, викам, аз съм. А момичето директно си тръгна. Предсаках доста съквартиранта.
Извинявай. Тук имах аквариум, гледах си линове и каракуди и като ми звъннеше алармата, Лина изкачеше и ме биеше в лицето, като трябваше да ставам за изпит рано сутрин. Ако и вие живеете в Студентски, напишете кой е най-якия бог в Студентски град. Това, сега се прехвърляме след Студентски град, какво се случва с моя живот, а именно работата. Айде да отиваме да побачкаме. След Студентски град, естествено, хора, какво се случва? Но ми се наложи да работя. Почвам да пускам CV-та, но нямам завършен проект, търся си работа като дизайнер. Един месец нямах никакво интервю. Magniflex, италианската фирма за матраци, си търсеше дизайнер. Пробвам, отидох на първо интервю. Отивам с харвардското повърче на първо интервю. Убивам ги. А да ви кажа как избират HR-ките. HR-ката ме беше избрала, защото бях живял в нейния блок Студентски град, 51-ви блок. Не, че съм я познал и че съм я виждал. Просто и е направил впечатление това в CV-то. Младенче, здравей! Това е първия късмет. След това извикаха тогавашната дизайнерка Габи на интервю, която се оказа супер печена и супер готина. Имах късмет да се падна при нея и тя ме одобри, въпреки че нямах никакъв опит и знаеше, че от тия проекти, които предлагам, нито един не е реализиран, нито един не съм взел пари. На третото интервю, хора, с маркетинг директорката, вече ми дават задачи. Последно интервю, дават ми задачи, за 24 часа се изкъртвам, правя двойно повече задачи, които ми дават темп. И съответно взех работа. В тази фирма се научих на много неща, след това станах дизайнер на целия холдинг, на Magniflex матраците, на BG Menu, сега го познавате като Takeaway, и на Medical. И купиха фирмата, аз трябваше да ходя да бачкам в Амстердам, отидох в Амстердам, даже има влог от там, може да го видите. Условията, които ми предложиха там, бяха добри и вие щяхте да гледате влогове от каналите в Амстердам, а нямаше да го има Twitch Fishing, който е в момента. В тази сграда се зародиха първите видеа на Twitch Fishing, някои от вас може да помнят, тук със Сенката сме правили видеа, както в тази сграда, така и в тази сграда. След като Takeaway купиха BG Menu, аз се отказах от работата в Амстердам. Имах няколко варианта, или да почна да бачкам за Fishing Zone, или да почна да бачкам за един приятел в IT компанията му, или да се върна в Magniflex. Аз избрах да ставам IT. И оттам започна всичко. Взимах хубави пари, имах много свободно време, успях да си направя сайта, правя дизайна на стикерите, успях да си направя дизайна на метрите и на тениските. И оттам започна всичко. Всичко друго е история и може да го видите в канала. Новата работа, шефа ме научи наистина как се бачка. Да ставаш в 5 часа сутринта, да бачкаш до 12 и да се изкъртваш от бачкане с идеята да си най-добрия в това, което правиш. Знам, че масово българина обича да лежи, ако има някаква далаверка, да му падат помощи, да му пада от тук, от там, ако може той само да стои. Видео и да му дават 1000 левове, няма как да стане. Всичко това е яко бачкане, не си мислете, че YouTube е лесна работа. Трябва си яко хъсъл, след като напуснах работата, след като цялото семейство беше против аз това да го правя. Въпреки че не беше съгласна да напусна работа, жена ми винаги ме е подкрепила в това, което правя, и благодарение на нея успях да стигна до тук. Тук и много и благодаря, че ме е търпяла през всичките тези години, а не съм лесен за търпене. Дори и на сватбата си показах магарите, ето тук може да видите снимки как изглежда една рибарска сватба на Дунава, може да разгледате галерията във Facebook или да видите просто тук. Последвайте ме във Facebook, в Twitch Fishing групата, може да видите тук долу. От нулата успях да постигна всичко благодарение на яко бачкане и благодарение на вас. Разказвам ви тази история не за да ви се хваля, а да ви покажа, че в България е възможно от нулата да постигнеш нещо сам, без някой да ти дава пари, без да имаш връзки и така нататък. Хайде да проследим сега историята. След като напуснах работа, казах на жена ми, че ще продавам стикери и метри. Не беше много въодушевена, майка ми също, общо взето цялото семейство беше против да си напускам хубавата работа, за да продавам стикери и метри и да ходя да лова риба. Човек, който е женен, има дете, има и кредит за апартамент. Това е доста голямо решение и трябва да имаш доста вяра в себе си и да вложиш доста хъсъл, за да успееш. Защото абсолютно всичко беше заложено на карта. Не ви агитирам да си напускате работата, но ако решите да го направите и да следете мечтите си, трябва да знаете, че трябва да се изкъртите от бачкане и яко да дълбаете и да копате всеки ден. Избягвайте хора, които ви казват това е лудост, това няма как да се случи, защото доста от моите приятели не вярваха, че това може да се случи. Никога не ми е било мечта да бъда търговец, но това е един от начините, за да постигна, за да се кача на следващото ниво и да постигна следващите си мечти. Да имам някакво езерце, гьол или нещо такова. Сега за това бачкам в момента, което да стане наистина един спининг рай и на което всички вие да се наслаждавате. Нищо от това нямаше да е възможно без вас. Нищо от това нямаше да е възможно без вас. Които лайквате, които поделяте, които пазарувате, които сте членове на канала. Дори и вие, които коментирате, даже този канал на това се е изградил. Градивни коментари, ако щеш и на хейт коментарите, и те ме нахъсват да правя още повече и по-яки неща. По-голямата заслуга е ваша, пичове, наистина много съм ви благодарен. Зрадвам се, че фенове застават зад канала и то не е по-точно фенове, ми хора, които подкрепят идеята, които
мислиме еднакво, защото този канал тръгва с една едничка цел, не изяждай мечтите си, обаче се разрасна в нещо по-голямо. Пускаме рибите обратно, да спазваме нормите, когато си взимаме риба, да уважаваме природата. Тази кауза си остава, но все повече хора я разпространяват и това беше идеята. Все повече да се разпространява тази кауза, така че да стигне до повече хора, те да дават пример и това да се случва. Оказва се, че канала е за рибяваш не само за възрастни, не само за рибари, но и за деца. От тук дойде и новата кауза. Благодарение на Twitch Fishing канала децата се зарибиха, почнаха да се интересуват от риболов. В този момент, преди да го имаш този канал, риболова беше считан за скучен, за някакви чичаци или пенсионери, които си губят времето някъде по реките и седят цял ден и гледат в една точка някаква пувка. Може би съм зарибил децата, защото, както повечето от вас знаят и следят канала, когато съм за риба, съм супер емоционален, предположително зареден и тогава си проличава, че съм запазил детското за себе си, само когато съм за риба. Каузите на Twitch Fishing се менят постоянно. Радвам се, че заставате за тях. Благодаря още веднъж на всички вас, че направихте това възможно. Преследвайте мечтите си. А тази табела, която е зад мен с цел, не е качена тук. Може би предстои нещо ново и интересно. Ще разберете в него в някои от следващите видеа. Така че не забравяйте да ударите subscribe бутона, ако за първи път попадате на този канал. А вие, които искате да ме подкрепите, може да го направите от бутона Стани член или като пазарувате от Twitch Fishing Shop вашите тъкъми. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.